ефтини снимки. Взех царевица, сивачките си взе някакви корейски глупости от магазина. Също не са, ама просто на мен не ми хареса нищо от този магазин. И така, царевичка. И сега отиваме къде? Никъде. Първо в някоя книжарница да мога да си взема това. Или първо книжарница. Добре, айде, първо книжарница. Само ще питам дали го имат. Добре. И после към 5 часа ще идат другите пичове. И ще някак да не снимаме. Взехме някакъв... Да, харчим пари. Много пари. Свячки си взе елха, свещи си взехме. Какво още? Да, щях да бусна едно детенце. И да, отиваме и ще чакаме. Ей, го е там, Ерхана. Не знам, то дет ще е след Коледа. То дет ще е след Коледа. Какво става сивачка? Е така. Идеята беше един час да се разхождам, брат. Кой се разхожда, бе? След малко ще ядем. Мишаки ще прави вълка, да се будем малко място. Днес ходих да се прави вълка. Кой си ходил? Ходих до технополиса на Коматовско, брат. Дюнери се ядат, не така? Седенката, нищо това снимам. Убивал да за лична карта. Представяш си? Мишака влогва. Естествено. Това нищо не се вижда. Аз се прибирам. Полафихме се, видяхме се. Момчетата. Друга седмица може пак да изпратнем някое такова излизане. Ще го измислим. И така, сега се прибирам. Да видим какво ще трябва да правя. И така, айде, лека нощ. Подаръци, его Елена, който не обича да го снимат. Къде отиваш, Кояне? На коледно парти. Коледно парти с подаръци. Прехвърляме се вече след работа. Отивам да посрещна Лия, централна гара. Прибират се от София и понеже там с няколко чанти да й помогна. И след това мисля, че трябва да отида до един магазин, въпреки че ще видим, ще зависи от какво време остане и от времето, защото нямам чидър, пък почна да вали. И така, трябва да взема едни снимки и след обеда ще ходим с нея, с Лия, да си снимаме ирисите като коледен подарък, да си изкараме 2 плакетчета и да, това е може би плана. Сега бързам към спирката. Стигнах в Пловдив Нищо. и пътуваме в таксито към вкъщи. Да, точно така. Радостно е си. Да. Всъщност малко съм изморена. Да. И ме боли гърба. Защо така? Ами защото нося абсолютно 10 кг вараница на гърба си. Да, именно. Не. Добре. Гледате колата към мен, справете я, така. Добре. Да, кофти сме, тортичка. Това какво беше? Пай с Филаделфия и плешко. Аз Пай не съм си. сигурна дали ще ми хареса, защото по принцип не ям Филаделфия. Ама... Може. И едно еспресо. Иначе си снимахме ирисите, преди малко сте видели кадри. Ти снима ли нещо? Снимах пред това. Не съм. Вътре аз те снимах как Правильно, снимам. ще ми прати. Да. И така, как беше? Беше супер. И бързо беше. Бързо, да, снимаха ни очите. И да, очевидно на снимки на ирисите, какво да ни снимат ушите. И януари месец трябва да си вземе пакетчета. Да. Те да нас хубаво. И какво? Нищо, сега ще видим дали ще ми хареса и горе-долу Това е. това е, да. Айде. Закъсняхме между другото. 10-15 минути. Да,
Да, 10-15 минути. Всичко е точно измислено. Следващата спирка за бърз шоколад и чай. Доволно ли е детето? Доволна съм. Ама какво? Доволна съм, но още не съм го опитала, защото много пари. Обаче мириш на канела. Ето, можете ли да помириште? В твоите влогове винаги съм като някаква малумна. Да. Нали? Не. Да, не. Не съм. Да. Аз си взех топъл Твоите шоколад. изглежда много добре. Само Да. че Само че Лия ми изяде всичките маршмелоучи. той ми ги даде. Не е вярно. Моля. Аз ще отида да се оплача на собственика, че... Само шейкваш камерата. Да, такова е. Айде, лека вечер, вестни прави. Значи да, следват малко кадри от едно излизане, с момчета се събрахме и така това се снима след излизането, малко нормални кадри преди ненормалните. Така пред мен. Кажи, кой си купил тогава? Купих джанти на Шкода Фабия. Ферари ли е, бе? Да. Шкодата преди ще бъде 230 коня на гуми. И с тези джанти стана по-малко, но са VRS 17 чола. Добре, после ще ги снимаме. И с кой си купих с джантите вървяха. Добре. Ей, Фернандо. Това е по-голямо от на... Абсолютно. Това е фабията с фенси джанти. Това е на парацали, брат. Не било. Багажика да ви купя. Багажника още губи. Бързата фабия на Гош. Ще го будна. Джанти, брат, той ще го пане чинето, брат. Нещо за мазата, бе. Брат, нека да не се разхожда от Enjoy. Да, ама Enjoy, ама телефона не мога ги хване. Това е. Добре. Момче, пада ми акумулатора, снимай по-бързо. Готово. Добре. Не мога да се координират колите. Сега първо и газ. Не. Какво ще правим сега? Ще дърпат момчета. Се дърпат за снимка. Кринджаци. Малко вече нормални кадри. Да, видяхме се днес с момчетата, поразкарахме се напред-назад, ядохме храна, естествено, то няма какво друго. Натъпкахме се в Брадърса и така, в момента се прибирам, около 6:30 е. И така, какво ще правим? Или ще чета някаква книга, или ще гледам нещо, или ще реди пъзел. И така, общо взето, видяхте Маздата и фабията, бегачките на Гошата с новите джанти. И така, иначе съм до Марко от П мола. И така, мина една хубава 46-ца, там. Не знам дали си, не, надали. И така, лека вечер.